И здравейте хора, аз съм Милиан и днес ще снимам една игра, Skywars, де микрофона. Се съберем да си направим микрофона, така. На Skywars, така се поиграем малко в Ghost MC и да скачам. Така. Игра започва след 20 секунди, окей. Никога не е вярно това. Ще е соп често явно. Не е чак толкова яко, нормален джъмп. Сега играта ще почне след 1000 часа, да знаете. Така че има да се чака. Аре, стига бе. Майни са. Някакви рекламки се ми влизат, де да знам що. Имам вирус. Ами да имам вирус, както да е. Добре. Напомням ви да се абонирате за мен и да коментирате нещо в клипа. Коментар. 5, 4, 3, 2, 1. Така. Опа! Запияйте. Добре. Чатпад, стават айтемите, ендерперли. Обаче ти се махаш. Така, защото шарпетицата е най-силния. Горе-долу. Да, добре. Рипваш. Да, то с цяла дума броя, нали? Направо аз да... Да, аз едно ще спечеля. Аз и днеска изобщо няма да спечеля. Трудно се играем, а той с цяла дума броя все пак. Имаше май нещо като... антикнотбак, но... Knotbak, нищо. Сега ще видим какво ще направим тази игра. Аре стига с този God Jump. Това е тъпо. Да скачаш 50 блока. Честове. Стига честове. Всичко стига. Да, не харесвам честове. Тъпо е. Добре, с най-много е една ерен броня. Като насъпая в геймсовете. Мислих да играя Игорас, обаче там е пълно, направо няма къде да влезеш. What? Какво ще гърми? Добре, нищо няма да гърми. И аз колко точки имам? 102. Кит. Това е 500. Това е? Безплатно. Фак. Почнахме. Добре. Само по 2 чести гърмто, че има. Така, често. Аре, така. Това е по-силно май. Да, по-силно е 100%. Аз нямам никаква броня, бах ти. Мълчам да трепне някой. Защо че нямам броня, бе? Бах! Аре, бе, човек! Не. Как се метнах? Такъв е живот. Така. Ако има някой малко лаги тук. Не е чак толкова Може ли някой не ние сме само двама. Те за какво гласува? Търма сме. Нормал често е, моля те, човек. Този или изобщо да не гласува. Не знам този да влезе. Не. Джъмпа. Нормално. То какви други джъмпове има всъщност? Хайк. Супер. Год. Да. Не, само не оп. Оп.
Какво се чува? 5, 4, 3. Мисля е стоп 4. Добре, къде са? Единия е долу 100%. О, то ще вали. Цяла ерен броя. Що не? Идеално. С един меч. О, даже и още. Значи, да, имаме една ендер перла. Значи, чувам набидала. Ти умреш? Хакер! Не. Забеляза се, киралята се забелязва. Киралячката се забелязва. Сори, ама те много хакери се натрупаха сега. Кажете ми как аз да не играя с хакер. Няма да играя, как не? Знаете ли какво направя? Може да се играе един Survival Games, този клип ще бъде с различни игри. Какво става? Само да се свърша тази игра. Тогава. Добре. Добре, бради. Горе-долу за начало. Кога няма, кога ще няма. Имам най-хубава меч. Но нямам ендър перл. Ще чакам те да дойдат при мен. Те дойдеха. Да, няма да ме буташ. Ще го бутна. Той откъде дойде? Да, той се ендър перл. Всяко още един ми скочи. Ще бъде гаднярство. Там има двама изпим. Май. Не знам. Не е тук странно, но имаме още 4 сърца отгоре. Не. Имаме още 2 отгоре, обаче аз съм се сложил 4. Златната ябълка. Добре. Вземем още окрана. Това. Мисля кой е при... Той, май. Да, Тимс. Сега хора, какво да правя? Кажете ми какво да правя. Да бягам при оня? Най-добре. Тъй като Тим ще решава да идва при мен. Ако ще идват, да идват. Аз не ми пука, аз ще се избягам. Не! Виждаме един зрелищен бой. Но Джон Сина победи. Тук спектейтвам и един. Ето го Джон Сина. Как се чувстваш Джон Сина като победител срещу Рей Мистерио? Обясни ни. Срещат се Батиста и Джон Сина. Те са тим. Те искат да си помагат. Сега сигурно търсят Рейди Ордън. Къде е той? Ето го Рейди Ордън. Какво ли ще направят те двамата? Джон Сина и Батиста срещу... и Брок Леснър срещу Рейди Ордън. Ще видим след рекламите по нова телевизия. Да видим какво ще стане. Ако тримата се окажат, че искат да играят, иначе няма да е хубаво. Кой беше? Да, това е Джон Сина. Здрасти, Джон Сина. Здрасти, Брок Леснър. Брок Леснър и Джон Сина се бият. И Брок Леснър го побеждава, разбира се, това е хипернадцепения. Джон Сина пък е много известен, но това не го прави велик. Така, сега, Рейди Ордън срещу. Те са тим? What the fuck? Мразя те, братчета. Я вие някоя табелка. Събуди ли си и аз да вляза в ринга? Не. Ще продължим какво ще. Продължим да гледаме. Какво ще стане тогава?
Дали ще се бият? Или не? Кой ще играе за колана? Ти. Или ти. Рей Джордан, как се чувстваш като финален? Той пък почна да се бие, аз го питам за интервю, той пък почна да се бие простака. И той пък и Батиска, Брок Лестър побеждава, Брок Леснър взима титлата на чемпиончип. Играя в игра съм? Не знам къде съм. Добре, дума меча още от началото, супер. В игра съм, аз ще бъда, кой ще бъда? Чуда се, кой да бъда? Няма съм, чисто. Аз съм Супер Марио! Супер Марио бяга, защото не знае къде да се скрие. Защото другите са много силни, защото те са хакери, защото аз не съм хакери, защото съм слаб. Аре бе, лаги. Така нещо. What? Ако падна вътре, рип. Нещо лаги. Не ми харесва. Добре. What? Yes, бе! О, да. Не, аз днеска супер малко късмет. Сега ми се пада, какво да ми се падне? Какво стана, бе? Ето. За малко се притесних. Какво ще ми се падне? Къде да се кача за грандиозно? Тъпа работата пак. Ето нямаше какво друго да ми се падне. Те малко неща. Ендерперли имам. Меч имам. Те такива работи се падат. Стрели. Супер. Какво ми лаги, бе? Доста малко фокуса. Някъде човек може ли да го прибия, да го спукам отбой? Ако е по-силен, няма да го пукам отбой. Тогава ще ми се радвам, че е як. Оттам. Ето. На shift. Лекичко. Силен е. Тоест, ако няма забеляза, уби го. Лесна работа от моя страна. По-изнало. Мама ще по-изани. И още запампа ще неща. Някъде човек. Той е много близко. Там! Бягай! Що да бягам аз? Силен съм. Пак. Не е достатъчно. Я ги вием. Да. Я. Ким? Бегай. What the fuck, бе? Що не работят ендърките? Те се бият ли? Или ме гонят? Дано се сбият. Защото ако са тим, аз бягам, аз винаги така правя. Нямам шанс срещу тимове. Добре. Не знам сега какво ще правим. Ето, ако видите, имам коин. Вижте колко коин. Много лади, бе. Вижте колко коин си имам. Да се изфука малко. Ето така отстраним. Ето. Коинс. 7660 мастера. Добре, скучвам така. Искам да правя с трепесника. И да мра ще бъде стойно. Защото бях убил поне един човек. Много лаги. Почна с принтия, гледайте. Опа. Пусъто ми спада долу, но... Добре, наближаваме.
скришу. Ето го. Подготвям паизанката. Той пак гръб. Пак като предишния път. Не ме виждай, не ме гледай. Язе! Оце рип. Къде си? Къде е другия? Спечелих. Не, то пък свърши играта. Няма нещо. Пак горе-долу, добре. Мисля това бъде от клипа. Мисля да срещнем следващия клип. Чао, чао.